Монтана надигра Ботев Пловдив с 1-0 в една от малкото изцяло български контроли в Турция. Наставника на жълточерните Николай Киров даде шанс за изява на повече млади футболисти и такива, които не са считани за твърди титуляри. Пловдивчани бяха без 8 от основните си играчи, като завършиха срещата с 6 юноши. Така четвъртия в класирането на втора лига опонент се възползва от експерименталния състав на Ботев и стигна до победен гол в 77-та минута, когато точен бе Тодор Колев. Канарчетата организираха няколко опасни атаки, но така и не стигнаха до попадение. През първото полувреме новото попълнение на Ботев Густаво Афонсо получи контузия и бе заменен принудително. За Монтана успехът е първи на турска земя след престижното равенство 2-2 срещу Краснодар преди няколко дни. В следващия си матч на 3 февруари тимът на Ферарио Спасов ще срещне Динамо Врания. Ден по-рано Ботев Пловдив ще завърши подготовката си в южната ни съседка срещу арменския Пюник.